Здравейте! Казвам се Евелина и работя като холистичен практик в сферата на енергийната психология. В това видео ще ви обясня защо неродените или починали рано деца имат място във вашето семейство и как тяхната липса може да влияе на живота ви. Ще ви покажа ритуал, чрез който можем да дадем признание и да ги почетем, така че да освободим тежестта на неизживяната болка. Лично аз съм преживяла загубата на две неродени деца и съм изпитала ефекта от този ритуал лично върху себе си. Посвещавам това видео на всички майки и техните неродени или починали рано ангелчета с молитва да намерят мир и покой. В живота на всяко семейство има моменти, които остават невидими за обществото, но които носят тежестта на неизказаната болка. Един от тези моменти е загубата на дете, било то вследствие на аборт, спонтанен аборт или преждевременна смърт. Тези деца често остават извън семейната система, без име, без признание, но тяхното отсъствие може да наруши вътрешния ред и хармония на семейството. Според Берт Хелингер, основател на метода на семейните констелации, съществуват закони, които управляват динамиката на семейните системи. Един от тези закони е законът за принадлежността, който гласи, че всеки член на семейството има право да принадлежи. Това означава, че дори нероденото дете има място в семейството и заслужава признание и равнопоставено място в йерархията на семейната система. Един от тези закони е законът за принадлежността, който гласи, че всеки член на семейството има право да принадлежи. Това означава, че дори нероденото дете има място в семейството и заслужава признание и равнопоставено място в йерархията на семейната система. Друг важен закон е закона за реда, който подчертава, че редът в семейството трябва да бъде спазван. Например, ако преди едно дете е имало аборт, това дете никога не е първородно, а второ. Родителите може да го усещат като първо, но в системата то е второ. Ако това не бъде признато, детето често несъзнателно носи тежестта и отговорността на невярното първородство. Същото важи и при близнаци. Ако един от двамата не оцелее, реда пак трябва да включва и двамата. Ако след тях се роди още едно дете, то е трето, а не второ. Когато този ред се наруши, децата усещат объркване в идентичността си и несъзнателно носят бремето на изгубените братя и сестри. Този синдром на оцелелия може да се проявява като трудности в живота, необяснима тревожност, чувство на вина или като че живеят живота на друг. Абортираните и починалите много рано деца също принадлежат към семейството. Те имат нужда от почет, име и място. Само тогава системата възстановява реда си и потокът на любовта отново може да потече. Препоръчвам в тези случаи този символичен ритуал за почитане на неродени или рано починали деца. Защо е важно майката да го направи? Тя носи най-дълбоката и непреодолима болка от загубата. На несъзнавано ниво чувството за вина е огромно, защото е прекъснат потока на живота. В практиката си виждам, че тази болка стои зад повече от трудностите и дискомфорта, с които се сблъскват хората, които идват при мен. Защото енергията и огромния потенциал на зачатието не са били реализирани в продължаващ живот. Тази блокирана енергия остава като магнит, който привлича несъзнателно вниманието на живите братя и сестри, отразява се в поколенията напред или държи майката свързана с болката вместо с живота. Искам да подчертая, че този ритуал няма претенцията да бъде религиозен обред.
Това е по-скоро символичен акт, който ни помага да изразим любовта си, да успокоим нервната си система и да намерим вътрешен мир. Ако той не съответства на вашите вярвания и религия, моля, приемете го като една проста практика, която може да донесе утеха. И така, трябва ви нещо за писане, лист и пръст в саксия в градината или сред природата. Започнете да пишете. Определете пола на детето, произволно ако не е известен. Дайте му име. Посочете предполагаема дата на зачатието и деня на аборта като дата на смъртта. Ако е дете починало рано, датата на раждане и дата на смъртта. Запишете вашето лично послание към детето. Например, скъпо и името. Дори ако времето ни заедно беше твърде кратко, ние те обичаме и те почитаме. Благодарим ти, че си в сърцата ни. Твоите родители и името на майката и на бащата. Ако ритуалът се прави от страна на брат или сестра, подпишете се от ваше име. Имайте предвид, че подобен ритуал изважда на повърхността доста силна и тежка емоция. Но по този начин освобождавате огромно количество блокирана енергия, която стои непреработена във вашата нервна система. След това посланието може да бъде заровено в пръст и по желание да засадите растение, което символично да почете загубеното дете. Когато даваме име, място в семейството и почет на изгубеното дете, редът се възстановява, болката се освобождава и любовта отново може да потече към майката, към живите деца и към поколенията напред. Пожелавам ви мир и любов в семействата и до нови срещи!